Здравейте, здравейте, аз съм Панда Шеф. Днес отново сме във Варна и ще посетим Смартфуд, за да видим дали славата му е заслужена. Смартфуд Варна се намира в централната част на града, на улица Любен Каравелов 26. Място, което е удобно за достъп както пеша, така и с автомобил. Атмосферата е модерна и приветлива, с акцент върху чистотата. Особено впечатление прави уютно аранжирания вътрешен двор, който предлага спокойствие в градска среда. Този вътрешен двор е идеално място за обяд или кафе на открито, далеч от шума на улицата и създава усещане за релакс и комфорт. Менюто е разнообразно и здравословно. Основни ястия с пилешко, плъшко, телешко, риба и вегетариански опции, възможност за избор на гарнитури, без захар и глутен с натурални съставки, десерти и закуски като овесени барчета, чизкейк и гранола. Седнали сме в градината и се готвим да опитаме здравословните предложения. Това, което си поръчахме, са 3 телешки кюфтенца с салата, витамина и пикантна разядка. А от другата страна имаме търпано телешко с зеленчуци на пара и ориз басмати. И до момента на истината. Кюфтетата не са сухи, имат апетитна коричка и запазват сравнителна сочност, но все пак не могат да се сравняват с домашните кюфтета на баба. В крайна сметка кюфтето за българина е нещо повече от храна, то е истинска религия. Аз, например, може и да не съм прав, но кюфтетата без лук не ги одобрявам. Пикантната разядка на Смартфуд е базирана на фета, но не носи достатъчно лютон, вкусът й може да остане малко едноизмерен, солен и млечен, но без онази характерна острота, която да балансира и събуди непцето. Витамината е свежа, с наситен земен вкус на цвекло, сладост от морковите, но може да бъде допълнена с сол, пипер, киселинност от балсамикото и пресен магланоз за по-богата текстура и вкус. Искам да споделя нещо важно за телешкото, а именно наличието на собствена мазнина е от съществено значение за оптимално усвояване на протеина от месото. Точно мазнината забавя храносмилането и прави това възможно. Що се отнася до гарнитурите, басмати и зеленчуци на пара, при тях важи абсолютно същото. Ориза традиционно се готви с масло и се подправя с сол и малко червено пиперче. Не забравя да ви споделям за домашната лимонадка, която, ако трябва да съм честен, дори не е газирана, но пък за сметка на това има много освежаващ вкус. Даже има и някаква нотка на джинджифил, което е учудващо, но свежо и приятно. Смартфуд се отличава с концепция за здравословни, вкусни и иновативни десерти, които не правят компромис с качеството на съставките и вкуса. Два от най-интересните им предложения са бомбоните с белгийски шоколад и овесена скаличка без палмова мазнина, и двата десерта впечатляват с балансирани вкусове и здравословен профил. Заведението заслужава висока оценка за подхода си към здравословното сладкарство. Тук ще намерите десерти, които са едновременно полезни и истински вкусни. Смартфуд се отличава със своята концепция за щадящо вкусяване на продуктите, което естествено води до по-лек интензитет на вкуса. Това е напълно разбираемо и дори желано за хората, които следват хранителни режими или търсят по-здравословни алтернативи. В този контекст ресторантът е отличен избор за всички, които ценят балансираното хранене и внимателния избор на съставки. Особено ни впечатлиха десертите с прецизен баланс между сладост и здравословни качества. Те са истинско удоволствие
и за най-взискателните вкусове. Градината на Smart Food заслужава специално внимание. Тя е прекрасно, спокойно място, подходящо за отдих и приятни срещи. Обслужването е на високо ниво, екипа е внимателен и отзивчив, а богатия избор в менюто позволява да се намери нещо за всеки вкус. Съотношението цена-качество е напълно адекватно спрямо стандартите на града, което прави посещението още по-приятно. Искам да ви кажа следното. Благодаря ви, че бяхте с мен, Панда Шеф. Не забравяйте да харесате, да се абонирате, за да останете гладни за още.